Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 26 юни. Аз съм Ирина Павлова, започвам с водещите теми. 50 деца са били жертви на трафик през миналата година в страната. С цел превенция започнаха обучения по проект на SOS детски селища. Ръст на чревните инфекции в разгара на отпускарския сезон. Само за седмица случаите на ентероколити са се увеличили над 2 пъти. 800 000 лева ще бъдат вложени в подмяната на водопроводи в град Смядово. Цялостно ще бъдат преасфалтирани и няколко улици. Обучения за превенция на трафика на деца за сексуална експлоатация се проведаха в Шумен. Те са част от проект на SOS детски селища България «Светулка освети мрака». Проектът обхваща както образователната система, така и социалните услуги, насочени към децата. Той се реализира на два етапа. Първият беше насочен към учителите, а вторият към приемните родители и специалисти, работещи с деца. Основната цел на проекта е да създаде една мултимедийна образователна програма за деца и ръководство на учителите, които да работят с тази мултимедийна програма и да обучи професионалистите какво е трафик с цел сексуална експлоатация, но той трафика така или иначе прелива. Идеята е с тази програма да се влезе в училищата, а целта да се обучат децата и техните учители как да разпознават трафика и какви са последиците. В момента сме в един етап, в който преговаряме с Министерството на образованието и науката. Тази мултимедийна програма, която представлява така няколко урока, 4 урока, да влезе в часа на класа като част от образователната програма. Според данните на Върховната касационна прокуратура, през 2018 година броят на непълнолетните момичета жертви на трафик е 51. Децата съвсем не знаят, но и повечето така възрастни като цяло в обществото не знаят, че говорим за вътрешен трафик и за външен трафик. Обикновено нагласата е, че става ли въпрос за някакъв трафик, си говорим само за чужбина. Идеята на това обучение е да запознаем всички участници, а те в последствие и децата, с които работят, че съществува те наречения вътрешен трафик. Статистика показва, че броят на децата жертва на трафик в страната и извън нея е почти равен. Най-често в трафик попадат деца от бедни райони, деца от изолирани общности, деца от гета. Това, предполагам, ви дава и някаква друга информация. В трафик попадат и деца, които са от добри семейства, както казваме, които са задоволени, които и те, и родителите им имат големи възможности. Винаги е възможно дете и младеж да се подхлъзне в тази посока. Проектът има сайт и мобилно приложение, което разполага с телефонен указател и директна връзка при нужда от съвет или за спешна сигнализация, както и тестове към всеки урок. Скок на чревните инфекции в Шуменска област. Само за седмица случаите на ентероколити в региона са се увеличили 2 пъти. 13 души са регистрирани с чревна инфекция през изминалата седмица, петима от тях в областния град съобщават от регионалната здравна инспекция. За сравнение, в предходните 7 дни заболелите са били едва 6-ма. През изминалата седмица има 33 случая на остри заразни болести. Броят им е същият като предходната седмица. 11 от тях са остри респираторни заболявания и грип. Трима души са били диагностицирани с салмонелоза, двама от тях в Шумен и един в Салманово. Четирима са заразените с варицела, в село Друмево пък е установен един случай на лаймска болест. Ухапаните от кучета са двама срещу 4 за предходната седмица, сочи още бюлетина на здравната инспекция в Шумен. 800 000 лева ще бъдат инвестирани в подмяна на водопроводи в град Смядово. След приключване на дейностите няколко улици ще бъдат цялостно преасфалтирани. Вече е готова и програмата за улични ремонти, която общината реализира със собствени приходи.
От близо половин век в Смядово не е правена цялостна смяна на водопроводи. Старите и амортизирани водопроводни тръби са причина за чести аварии. Затова кметското ръководство предприе сериозни действия за осигуряване на финансов ресурс, който ще бъде насочен към рехабилитацията на подземната и на надземната инфраструктура. Вече имам подписан договор с Държавен фонд земеделие след смяна на водопроводите. Това беше първата стъпка, която трябваше да направим. Ще асфалтираме, но най-вероятно това ще се случи през пролета, тъй като може би трябва един зимен сезон всичко това да олегне, не може веднага да почнем асфалтирането, така че фирмата работи много усилено. 800 000 лева за подмяна на водопроводи. Те са осигурени от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, а с финансиране от Държавен фонд земеделие ще се изпълнява проекта за цялостно преасфалтиране на 5-те улици. В подобряване на уличната инфраструктура тази година общината ще вложи близо 500 000 лева от собствени приходи. Ще асфалтираме улици в село Кълново и в град Смядово. Както знаете, асфалтираме се улиците по наша програма, по наш си проект, по наше си виждане. Вече 8-ма година в Смядово улици се асфалтират изцяло, като предимството в сравнение с частичните ремонти е в качеството на настилката и в по-голямата трайност. Кметът Иванка Петрова припомни, че тази година по различни програми в общината са привлечени близо 10 милиона лева инвестиции. Продължаваме с важна информация за зрелостниците. Тези, които са завършили средно образование, но не са започнали работа, трябва сами да внасят здравните си осигуровки. Това напомнят от Националната агенция за приходите. Приетите студенти редовно обучение имат задължението да покриват месечните вноски от завършване на училище до започване на следването. Завършилите средно образование в Шуменския регион тази година са малко над 1320. Тези, които не работят, както и приетите да следват висше образование, не попадат в нито една от двете категории, които се осигуряват за сметка на държавния бюджет. За да плащат сами здравните си осигуровки, младежите трябва да подадат декларация образец 7 за възникване на задължение за внасянето на здравноосигурителни вноски. Документът се депозира до 25-то число на месеца. Начините за подаването на декларация са в офис на Националната агенция за приходите, по пощата с обратна разписка или по електронен път, чрез персонален идентификационен код. От Националната агенция по приходите напомнят, че сумата за здравни осигуровки през 2019 година е 22 лева и 40 стотинки на месец и се внася до 25-то число на следващия месец. За вноските, които не са направени в срок, се начислява законова лихва. Справка за размера на дължимите здравноосигурителни вноски и лихвите към тях може да бъде направена на страницата на НАП чрез електронната услуга Здравноосигурителен калкулатор. В рубриката Здравно осигуряване е поместена и информацията за попълване и подаване на декларация образец 7, както и образец на формуляра, който може да бъде изтеглен. Криминално проявен мъж, който се укривал от правосъдието близо 4 години, беше задържан във Варна при съвместна акция на полицаите от двата града. 42-годишният мъж от Каспичан е обявен за общодържавно издирване. Той е излязла в сила присъда, лишаване от свобода, за извършено тежко криминално престъпление, причиняване на тежка телесна повреда по хулигански подбуди. Окончателно съдът отмени заповеди на дирекцията по храните, с които беше спряна дейността на екарисажа. Върховните магистрати потвърдиха решенията на административния съд в Шумен. Припомняме, че с постановленията си първата инстанция отмени две заповеди, с които бяха заличени дейностите на екарисажа. Върховният административен съд потвърди мотивите на шуменските магистрати. Заповедите са отменени законосъобразно, тъй като не са налице нарушенията, посочени от дирекцията по храните, смята съдът. Въпреки окончателното решение в полза на Брамас, дейността на екарисажа за сега няма да бъде подновена. Причината – ОДБХ трябва да извърши проверка годно ли е предприятието за работа. Управителят на фирмата Мирослав Александров заяви, че има подадено искане за сформиране на комисия, която да извърши инспекцията. В 14-дневния срок обаче такава не е посетила предприятието. От дирекцията по храните пък заявиха, че спазват всички законови изисквания. Така, единият от двата екарисажа в страната остава затворен повече от година. Припомняме, че нееднократно служителите на предприятието протестираха. Те обвиниха директора на областната дирекция в целенасочен тормоз, а ръководството
ръководството на фирмата определи случващото се като атака, зад която стоят частни интереси. Тогава от дирекцията заявиха, че нарушенията, открити в екарисажа, са изключително груби и опасни за здравето на хора и животни. Председателят на Селскостопанската академия професор Васил Николов е поискал да бъде освободен от заемания пост. Той беше осъден от окръжния съд в Шумен за причиняване на смърт по непредпазливост на пътя. Магистратите го признаха за виновен в това, че като водач на Мерцедес, край село Радко Димитриево блъсна челно Мазда, в която пътувало семейство с бебе. Бащата на 20 години от Смядово загина на място. Присъдата е 3 години затвор условно с 5 годишен изпитателен срок. Над 21 000 чужденци са посетили музеите в Шуменска област през миналата година. Броят им се е увеличил с почти 5 000 спрямо 2017, показват данните на статистиката. Като цяло, обаче, културните институти в региона са били по-слабо посетени през 2018 в сравнение с предходната година. 185 000 души са разгледали експозициите в четирите музея на територията на областта, показва статистиката. 21,4 000 от тях са чужденци. В сравнение с 2017 година, броят на посещенията намалява с 4,9%, но се увеличават посещенията на чужденци с 4,6 000 или с над 27%. Над 27 000 от всички посетители са се възползвали от обявените през годината дни с свободен вход. В Шуменския театър през миналата година са изиграни 345 представления пред 28 500 зрители. В сравнение с 2017 постановките се увеличават с 31%, а посещенията намаляват с повече от 7%. Един спектакъл е гледан средно от 83 зрители. По-малобройна е била и публиката на двата музикални колектива в областта. В библиотеките също отчитат спад на читателите. Регистрираните читатели през 2018 година са 9,2 хиляди или с 9,1% по-малко в сравнение с предходната 2017 година. Същевременно посещенията в библиотеките се увеличават с 31,3% и достигат над 210 хиляди. През годината в областта са прожектирани 164 филма в общо над 3200 прожекции. Те са събрали почти 22 000 зрители. Статистиката показва още, че в 2018 са издадени 131 книги с тираж 14 000 екземпляра. Броят им е по-голям от предходната година, но намалява тиражът. Шуменската регионална библиотека Стилян Челенгиров обогати книжния си фонд с 40 тома руска литература. Дарението направи при официалното си посещение директора на Руския културно-информационен център Ирина Живихина. На проведената работна среща са обсъдени възможностите за бъдещо сътрудничество между Шуменската библиотека и сродни културни организации от Руската федерация. Сега следва прогнозата за времето. Хубава вечер, дами и господа!